Добро утро на всички, които гледат канала. Малко или много. Сега ще ви снимам как отивам за първа смяна. Мисля, че друг път съм го правил. Ама сега ще го снимам как се тръгва на работа в 5 часа. Пускаме фара и сме ние. 5:30 я съм пред работата. Пак казвам добро утро на тия, които стават по това време. Важно е. Леко е студено. Мисля, че 3-4 градуса е. Сутрин. Личи си, че е важно. Ей! Ушпурък, да не налажи. Се разложат разни кучета. Си обичам да си говоря с тях. Едни 5 часа, автобус е по часовник. Всеки път го хващам автобуса. Каквото и време минава отгоре. Спокойно е, няма трафик, няма нищо и затова обичам първата смяна, защото абсолютно няма никой. Чисто спокойно е много добре. Без ядове се кара. Няма кой да ти се пречи, няма на кой да се пречиш. И така. И затова му харесвам първата смяна. После си тръгваш по-рано, 2:30 излизаш, можеш нещо работа да си свършиш. И така имаш повече време така през деня да си свършиш работа. Съм малко странно си говоря сам като идиот. 5 часа сутринта. Нема никой. Ма да го правим за видеото. За ютубата. За ютубата. Сега тук има дупки. Сега там как ще минем през офрола. Офрола вчера минах. Добре е да видим днеска как си. Колко са разкопали тия. От ВИК-то гледам и събота и неделя работят си бал майката. Обаче бая влажно е, много е мокър. Асфалт е мокър. Тук не е от сухите места. Какво става напред? За тия деца от Варна да видят за какво става въпрос тук. Около връхсото отгоре да не е такова, да не минават. Защото направо е трагедия. Ей тук. Добри дупки. Не могат да минат, не за друго. Просто да не си правят труда да минават от тук. Аз колелото ми е трудно така. Камо ли с кола. От тук минават по пътя. Селяните, дето се мъчат да минат въпреки всичко. Тук се качват и заобикалят с колите. Направо си е офроуд. Сериозна работа. Аз съм трябва да мина от другото место. И тук са тръгнали да вадат асфалта. Пред това го видяхте и тук има още едно место, къде са тръгнали да го вадат. Обаче аз минавам. За сега не имам грижи с тия перипети. Тук трябва да мина отдесно. Зеленото ми свърши. Така, надолу сме. Надолу сме, ама сме на червено. Че да мине той, че мине поне на половината на улицата. Така и така, в 5:30 няма никой. Тук що да не си пресека директно? Те ще ти чакам аз, то нема жив човек. Тук е светофар.
Директно си минаваме и сега сме ние надолу, вече няма никакви ядове. Предполагам, че по-добре се чувам, защото няма никой. Нема тази шумотевица. И сега сме по Ендерция, вече надолу лесна работата. Къде около... Сега ще видя колко ще дигна. 40 в момента. С колко ще изкарам додолу. По принцип към 50 дигам, зависим как се засилям отгоре, ама сега няма смисъл да се засилвам. Просто няма смисъл. 43,4 ги качи. Почна да сваля. Толкова се движи. Повече не ти трябва. Нашия човек с радиото има един хидроустрой, не знам къде работи човека. Всека сутрин е с работните дрехи, върви пеша отгоре до долу, не знам къде ходи и е с постоянно е с някакво радио, пуснал си музиката и 5 часа е пеша надолу с радиото направо, не знам. Шашева работа. Човека явно си е окей с нещата. Не му пречи, компания му е радиото. На мене и компанията ставате вие. Гледам, че се увеличават хората, които ми гледат видеята, което ме радва и благодаря на всичките, които имат интерес към нещата, които правя, макар и доста така семпли, сигурно даже не си много интересни, ама тук няма как да не спреме вече. Та, пак казвам, благодаря на всичките, не съм очаквал, че ще има такъв интерес, макар и малък за сега, но малко или много ме надъхвате по този начин да продължавам да ги правя видеята. Радваме, че имате някакъв интерес, явно ви е интересно. Пък и аз така имам някакъв стимул нещо да правя. Че се радвам и пак казвам благодаря на всичките. Не си вземах шапка, прецених, че няма да е толкова студено и наистина е така. Тънква павучето мина покрай мене. 31. Сега да дигна малко скорост и това предавка нагоре. Сега ако се бех изселил, щех да хвана зеленото долу, ама не смятам да бързам. Сега ще светне червено, жълто дето, да. Вече няма смисъл за къде да бързаме. Всичко е тихо и спокойно. Днеска съм взел с мене таблета, дет ви разправях, че купих там един като 2 в 1 лаптоп и таблет се цепи на 2. Днеска съм го вземал с мене, ще му търся клавиатура в магазина. И аз пък клавиатура зарядно в магазина на Elimex. Предполагам, че повечето от вас го знаят. Специализиран магазин за електроника и продават доста неща вътре, така че днес ще хода директно с таблета, лаптоп да му търся зарядно устройство. Хард диск имам мой, само да видим зарядното устройство и дали ще мога да го подкарам. Надявам се. Днеска го отворих и другата част направо задната част на таблета. Оказа се, че така визуално няма проблеми отзад. Гледам, че батерията му беше там налична, всичко беше вързано. Като го гледам и фабрично не беше пипано нищо по него, доста чист. Което ме навява на мисълта, че само едно зарядно и един хард диск ще иска и би трябвало да тръгне. Да няма грижи.
Надявам се да го направя, аз го вземах на майтап така, ама ще видим какво ще стане. Ако го направим, ще го пуснем да го продаваме и това е. Тук леко ще минем на червено, защото сме отдесно, пък няма никой. Няма кога чака. Такива работи не иска да много имам късмет да намеря някакви зарядно. Писал съм на 8 човека съм писал, единия отпадна в Базар БГ за зарядно устройство за таблета. Чакам да видя днеска, утре и там до края на седмицата да ме пишат всичките, че да намеря някаква алтернатива. Ако не намеря днеска в Елимекса, трябва да разчитам на тия хора от базара да ми пратят нещо. Да намерим нещо като зарядно. Имаш хора на спирката, но днеска няма. Как се вика, пожелайте ми успех за днеска. Дано намеря нещо смислено, че да го подкарам. Много ми е мерак да го подкарам, да видя, че ще стане, ще го направя. Па вече по-натам ще видя какво ще правя. Може и да пусна да го продам, защото цената му със сигурност няма да е тази, на която съм го вземал. И тия пари, където съм ги инвестирал, също това ми е целта в общи линии. Да направя нещо и да го продам с цел печалба. Има, ама си има тук по-голямо движение. Такива работи. Че наскоро с една предавка нагоре. Такива неща, какво да ви кажа, дано се случат нещата с таблет. Много се надявам. Иначе е много запазен, готин е. Ама не знам какво ще стане. Сега отзад има кола, не мога да се престроя. Чувам го, ще намалим. Ако нема никой сме ние. Газим смело. Колежката ми седи на портал. Чака. И сега ще я видя. Тя от първа смена и тя. Зелено. Ще изчакам на пешеходците, свети зелено, ама няма да се правим населянин. Ще изчакаме култура. За да не снимаме колечката, ще спрем до тук. Ако можем, няма да можем, не ми отчитаме. През ръкавицата не мога да спра видеото. Като пристигна там, ще спра. Карай живи и здрави. Не ви правя съпричастни към моето отиване за първа смена. 14 минути до тук. Служи го 15 с забавянето на светофара. За 15 минути слизаме отгоре. Без да си даваме за в общи линии. Това е бавно се случват нещата. Съвсем нормално. Та в София не мога да стане абсолютно. Да се стигнете от край квартал почти до централна част. С велосипед за 15 минути. Никакви шансове. Това си ми харесва Варна, ама стандарта на живота доста нисък.
О, по-богитски. Добро утро. Добро, да. Като въртиш. Да. Пак върта, ама все возата сме на души сега. Как ме знае.